Аз ги не успях почти да вдигна Пайпър и да я макса. Това е последна игра. 996 купи. Почти успях да я максна. Дано това да е финалната игра. One body dead. И един от нашите. Айде бе. Аз принципно с Пайпър съм се слаб, не е тайна. Макар че съм бил 3 в 1 и 2 в 1. И 1 в 1. Гликаме габарка! Гърни. Айде! Един рунд. Много съм напрегнат. Толкова напрегнат никога не съм бил, между другото. Да вдигам героя на Макс. В Brawl Stars дори. Айде бе! Айде! Айде! Айде ус! Айде! Айде ус! Айде ус! Айде! 4 престижа! Хора, това се бъде от мен. Чао!